всички, които сме тук, всички с които говоря, всички от които зависи това, в момента са убедени, че трябва да вложим много енергия, сили, за да стане максимално бързо, защото всички ще имаме полза от това. Не само русенци, цяла България, целият регион, икономиката ни, всичко, от което зависи живота ни. Така че, доколкото зависи от мен, пред вас, поемам този ангажимент. Това ще бъде една от основните ми задачи, един от основните ми приоритети от тук нататък. Да, има. Срока е 5 години, след като бъдат издадени разрешенията за строеж. В този случай за конкретния участък сме подранили малко. Иначе разрешение за строеж за цялото трасе на магистралата, първите два участъка, трябва да има след април следващата година. Април е крайният срок за предаване на проектите. Предполагам, до 2 месеца, около юни, ще има за цялото трасе. Също, колко реална е тази магистрала, тъй като... Тя е абсолютно реална. Тя е абсолютно реална. Проектите са почти изготвени. За 8-километрови участък, който днес откриваме, проектът одобрен, издадено разрешение за строеж. Средства в бюджета са предвидени.